Здравейте на всички риби! Днес ще направя за вас подредбата Келтски кръст, за да видим как са нещата при вас. Напомням, каква информация дава Келтския кръст. Дава информация относно, разбира се, ако това е вашата история изобщо, какво оставяте зад гърба си в близкото минало, каква ще бъде основната ви енергия, какво държите в надежди, мечти или страхове, в зависимост от това, кое наделява. Какво държите в подсъзнанието, какво да очаквате в близко бъдеще, какви ще бъдат вашите действия, коя е външната енергия, която идва към вас, риби, какъв е съветът от Вселената и какво да очаквате в малко по-далечно бъдеще. Нека да видим сега за риби. Започнаха да се връщат. Това е кучето ми, което се чува. Ако нещо чувате като скимуцане, чака за разходка и затова издава такива звуци. Сега, даже може би ме чува като говоря и това засилва ефекта на нетърпението. Сега, скъпи риби, ще потвърдя тези карти и започвам да говоря в подробности. Чакайте да насоча малко камерата към самите карти. Покажете ми за риби тук. Що е шестица пентакли? Четвърка чаша два пъти. Значи. Тук определено има един урок, който не знам дали искате да го видите, и той е свързан с даването, получаването, непоисканото добро, непоисканата помощ. Просто има някаква липса на реципрочност тук, която ви смущава, риби. Така. Какво виждам в близкото минало? Може би сте имали някакво желание за обмен с някого тук. Може да говорим за приятелска фигура, можем да говорим и за човек, с който вече имате установени взаимоотношения, т.е. лични взаимоотношения, интимни. Ако риби чакате да бъдете оценени, то се усеща или сте оценени или не. Това не е нещо, което трябва да очакаме. Не е нещо, което ще дойде постфактум. То уважението и това да ви ценят се проличава още в процеса на общуване. Как да кажа, да, разбира се, нещата са променливи, но в хода на отношенията се вижда този човек дали действително ви уважава и дали каквото и да правите, той ще запази уважението си или напротив ще ви приеме за даденост и ще спре да показва каквото и да е уважение, напротив ще промени отношението си. Има такава тенденция при нас хората, че когато нещо ни е болезнено познато или някой е изключително добър с нас, ние включваме един механизъм, в който да сменим, да променим нещата. Не знам защо. Това хората го правим. Просто да приемем, че този човек винаги ще е там за нас. Малко драматично звучи, но действително се случва ежедневно при много хора и много хора се чувстват недооценени.
Откъде обаче иде цялата работа? Тя си има основа, тя си има корен и то е свързано с личната ви, собствената ви себеоценка. Аз разбирам, че всеки от нас има нужда да се чувства оценен, някой да го зачита, да отчита жертвите ви, да отчита вашата добрина. Но ако вие сте уверени в себе си, ако вие знаете, че вие съдържате тези качества и в по-голяма степен вие сте уверени заради това, отколкото дали някой го оценява или не, то нямаше това да създава такава тежест във вас, да се чувствате някакси или нежелани, или отблъснати, или оттритнати. Трябва първо това нещо да е възпитано във вас самите. Някои хора се раждат с това, други във времето разбират всъщност, че са ценни. Пак е въпрос на самочувствие, но не онова токсичното самочувствие, което не се знае на каква база е. В надеждите и мечтите много ви е страх страх излиза между дявол, четвърка пентакли, нещо към което много се придържате. Много ви е страх да пуснете нещо, Риби, защото то до сега за вас е значило нещо. Това може да е човек, мнението на някой също така. Да, може да е просто мнението на важен за вас човек, за вас самите. И вие знаете, че това не е така, но не може да го промените. И решението, което ще взимате, това е основната енергия. Решението, което ще взимате тепърва, то ще е свързано с това недоволство, което изпитвате. От това, пак казвам, че не сте оценени, че няма реципрочност, че има нещо много несправедливо тук според вас, от ваша гледна точка в цялата ситуация. И някакси си давате сметка, започвате много да разсъждавате по въпроса относно щастието, емоционалната пълнота. И кога всъщност вие сте щастливи истински, а не просто така, нали, като на снимка. С усмивката и дотам. Подсъзнателно търсите решение, търсите подкрепа, искате контакт с някого тук. Натам ви води подсъзнанието, т.е. нас подсъзнанието много често то взима превес над съзнанието и то ни води. Съответно, вие подсъзнателно искате, вие сте добронамерени, искате хубава връзка, топла връзка с някого, но в близко бъдеще се оказва, че това е много тежка задача. Да не се окаже така, Рио, че вие носите твърде голяма отговорност за тези взаимоотношения, която вие сте поели, между другото, къде е съзнателно, къде е несъзнателно, с идеята да задържите положението, да контролирате ситуацията така, че да не изгубите човека, но в същото време пък той и не ви дава това, от което имате нужда, определено. Това може да е, независимо за кого говорим, вие ще разберете дали това е вашата история. Но това трябва да му дойде края, скъпи Риби. Имаме десятката, имаме избутването, завършването. Примерно това може да го усещате като една ваша не много лека година, но година, в която ще трябва да спрете. За секунда обаче, защото рибите не трябва да спират много. И да излезете от тази форма на недоволство, независимо в какво се изразява. Извинявайте, това недоволство. Виждате ли, вие сте този персонаж и този персонаж. Тук някой просто не иска да дава, не иска да участва, не иска да се обяснява. Вие това го виждате като скрит потенциал. В този човек по-скоро вие можете да виждате потенциала, защото тук виждаме една златна рибка, която така котката си я преследва, гони си я, но реално може ли да я хване? Не се знае. И затова тук препоръчвам по-скоро да погледнете реалността. Каква е реалността и от колко време, тук ми десятка жели, т.е. тази ситуация може да се влачи от много време. Вие да се чувствате така от много време. Това може и да е в семейството ви. Примерно да зададете някакви граници относно това, което се иска от вас, начин по който тези хора се държат с вас, защото те са
много важна част от вашия живот. Говоря за оригиналното ви семейство, там където сте произлезли, родата. Но нали, тук трябва да се отчита вашата роля на голям човек, който понякога няма да се съгласи, понякога ще каже стоп. Просто ще зададе граница, както модерно сега се казва. Вашите действия. Объркани сте, риби. Знаете какъв е урока, общо взето. Аз знам, че го усещате, но имаме дявола четворка пентакли. Това не е добра комбинация с страховете ви. Разбирате ли? Това е твърде много придържане. И нормално във вашите действия да има така объркване. Макар, че някои неща вече сте ги взели като урок, някои сте ги надмогнали. Има още нещо обаче за доизкусоряване и то е свързано с отношенията. Определено има някакъв тест в отношенията. И вместо вие да, как да кажа, да се опитвате да превъзпитавате някой, което виждам, че сте го правили, то вие се замислете за вашето място, вашата роля, там където сте. И дали този човек изобщо може да бъде превъзпитан, защото външната енергия, която идва към вас, и аз вярвам, че е същия човек, може да се занимавате с огнен знак. Това не е задължително, разбира се, но така излиза. Е някой, който изключително много иска да се защити, да излезе чист от ситуацията. Това е изключително самоуверен човек. Човек, който действа. Ето тук той няма, как да кажа, няма предразсъдъци, няма стоп този човек. Няма копче стоп. Той си действа и после просто се взема една защитна позиция. Но докато прави някакви действия, него не го интересуват последствията. После обаче, когато вие спаднете в това положение, в това състояние, този човек отчита това нещо, но отново се движи по повърхността, т.е. този човек може да се възприема за жертва, може да казва, че вашето поведение го изморява. Буквално намира се в някаква много неизгодна позиция, риби, от която вие искате да излезете. Това обаче стои във вашите ръце. Сега, тук имам 3 четворки. Това е голяма стагнация. 4 четворки, извиняйте. Това е голяма стагнация. Голяма стагнация. Смелост. Трябва тук малко смирение и обмисляне на реалната ситуация, такава каквато е, пак казвам, такава каквато е. Съветът от Вселената е да се придържате към хората, които знаете, че ви обичат, знаете, че държат на вас. Но за останалите просто се опитате да изчиствате взаимоотношенията. Дори на... Защото виждам, че вие не искате да дигате скандали, не искате да се гневите. Забележете, аз не виждам при вас повишаване на тон, не виждам при вас. Виждам по-скоро едно как да кажа, едно пасивно поведение, но с много горчив привкус, което никому не помага. Понякога е по-добре и Вселената да каже петица жезли. Значи, понякога наистина е по-добре да избухнем. Защото това нещо, трупайки се във вас, нали, това е токсично. То ще донесе до някое, не дай си Боже, в дългосрочен план здравословно състояние, което не е добре. Риби, трябва тези неща да ги отчитате във вас и понякога подценяваме ежедневните си малки грижи или действията си всеки ден, или бездействията си, но те рефлектират пряко върху нашето здраве в физически план. Когато човек спира и се замисля, когато физически се повлияе, когато се, не дай се Боже, разболее, тогава вече се смирява. И тогава се замисля, ако човекът нали, е съзнателен човек, ако не е съзнателен, той ще, аз горкия, нали, тук се разболях. И да, ама ти се разболя главно заради това, което си позволил и заради това, което си правил и мислил. Също може да си позволил да правят върху тея твърде много време. Затова, чия отговорност е това? Нали, кой трябва да дойде да ви измъкне от тази ситуация? Вие сте тези, които трябва да прецените къде ви е място, с кого, сред кого. Защото това е едно недоволство. До какво води недоволство? До възпаление. До какво води възпаление? До болест. Особено ако е хронично.
Затова това, което виждам тук като съвет от Вселената е: любовта не изчезва, любовта не се изпарява, но любовта може да бъде трансформирана така, че да бъде ам, такава хранителна и за двете страни, а не само за едната. Тоест, истинската любов изисква и откровенност. Понякога изисква и реакция. Когато сте готови, разбира се, може да го направите това, защото вие избирате мирния начин, доколкото виждам, което е чудесно, стига да не е във ваш ущърб. Пак казвам, аз винаги съм за мирния начин, стига да не е в ущърб на някои от страните. В малко по-далечно бъдеще виждам, че ще изчакате много търпеливо, ще си замълчите, ще преживеете всичко вътрешно. Може би така ще прецените, че е най-правилно. Това е ваша преценка, наистина. Само момент. Но това, което виждам със сигурност е, че вие акумулирате много положителна енергия в себе си. Не знам откъде го вадите тая сила. Аз мисля, че временно може да си направите пауза в общуването с някого, което ще ви помогне, Риби, действително. И в малко по-далечен план ще се умеете да се балансирате. Но паузата вие избирате действително. Само не се задържите твърде много. Помислете, помедитирайте, ако трябва. Помълчете към този човек. Ако не се схване посланието, нали? Може и да се отделите от този човек. Също четвърка меча означава, че сте сами в общи линии. Може да се отделите, за да видите дали се чувствате по-добре. И на мен ми се струва, че ако вие се отделите от този човек, може да е семейна, член на семейството, може да е партньор, бивш партньор. Просто и също се отделите от ситуацията с този човек. Сами. То вие ще почувствате едно много голямо удовлетворение. Оттам нататък може да яхнете тази метла и да вземете решение. Но това е вашия начин да се справите с нещата. Определено, Риби. Поне на рибите, които гледам, на които ще резонира. Починете, размислете, преживейте. Имате тук един верен приятел, може да имате домашен любимец. Не е задължително, но така се вижда, че има кой да ви топли. Просто ви избирате спокойствието. Спокойствието над всичко. Защото е нужно на фона на тази цялата обстановка, в която се намирате. Балансът в отношенията ще дойде от двете страни. Ако едната страна няма нужда от баланс, ако едната страна демонстрира, че обича хаоса, обича анархията, то вие какво може да направите? Или ще откликнете на хаоса и анархията и вие ще се свържете с тази енергия, или ще се отласнете от този човек, ще се отблъснете от този човек, защото това не отговаря на вашия натюрел. Просто е много, много специфично за всеки. Но преди да го направите, най-вероятно ще трябва да изревете. Кажете: стоп, това мнение не ме интересува, онова мнение не ме интересува. Това вече във ваши ръце. Скъпи риби, надявам се да съм била полезна, съм дала отговор на някои от вашите въпроси. Ако желаете лично четене, може да се обърнете към мен на телефона, който съм дала в канала си в информация. Може да ми пишете във Viber или в WhatsApp, аз ще отговоря възможно най-скоро. Желая успех на всички риби. Напомням, че четенето е общо. Моля да не се сърдите, ако не е вашето. Ако е вашето, обаче, ще се радвам да съм помогнала. Успех на всички риби и до нови срещи!